Още, Василе! Илия, помагай! Ей, тук без теле застани. Нещо отида. Добре. Скарай от там! Браво, Дани, отвори! Не показва се! Викторо, гледай ляво. Айде ти си сега! Дай го ше! Пади! Арелия, Карелия, пад! Ясно, може! Ай, Миков! Пад! Поемай! Слушай! Ритари! Ей, как се? Дани, не бе, Дани, първата бе, Дани е! Дани, що му слабия крак е поемането? Ето го, Ники! Ники! Ето го, Ники, в средата! Я! Саша! Саша! Саша, навътре! Навътре! Браво, Дани! Сам! Сам! Ари, бе! А, добре. Ма какво беше това удрене? Професор пак. Ама, да. Много хубаво той, като им говори, защото да, да. Си е набор, че вижда отзад какво става и си им казва. Е, ни това им казваме, че вратарите най-имат виждане отзад и отзад и защитниците да им говорят. И да си говорят въобще всичките. Те не си говорят и за това грешки. Прат. Владея, ето го от другата страна долу имаш. Имаш Васил в средата. Ники не, ники не. Обърни я. Какво си там? Давай, Дея. Ба, задача. Василе! Саша! Дясно! Дани, отиде! Дясно, давай! Отиде, продължи си движението, Илия! Пас! Пас! Дяво, Саша! Дай мой, отивай! Ей, ама пора! Гоше, прибирай, бе, Марков! Давай, излезай напред, Виктори, излезай. Ники, излезай напред. Сам. Сам. Се, долу, спри, там не сходи, къде ти иска. Вани предния. Давай, излезай. Давай, излезай напред. Василе, излезай до предния. Сам. Айде, бе, ма. Сам си има тук, стига бързо, пак сте му. Той е наляво, Саша имаш. Саша, Саша! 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 Предния! Саша! Уда! Добре, Саша! Ари, скай! Дани, гърба ти, Дани! Илия там, Дани! Ето го виси! Сега, гърба ти, гърба ти, Дани! Сам! Ари, много гледа ми! Века с глава. Сръбва ли беше? Да. Абе, Ники, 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 там бе. Да, Ники. Глед напред, напред и глед. Саша между това. Саша готов. Саша! Ей! Измъчено! Георги! Ах, лошо.
Хайде, Виктория, тръгвай ли! Дай, излезе напред. Хайде, Ники, ето го. Ей, сега ще объркат там. Дай, Василе, отивай. Там, обърни се, поеми. Дай, Дани, дай, Дани. Дани, веднага поеми, веднага дай, сино. Веднага на второ. Браво, бе. Браво, бе. Ей, това искаме. Ето, Дани, бе. Дани, той се радва, бе. Давай, Салик, давай, отивай! А, ти къде си? Ти го тръщаш, Виктора, ще бира назад. Бърляй! Може назад! Браво, бабо! Давай, излез! Давай, излез, Виктория, излезай! Бабо! Бързо! Той не е срока, но е просто тази спана по трапка. Браво! Това се получи като ти клипчета, където ги беше качила от... Да, ами те преди ей така играеха. Да, да, и сега точно да. То ние затова се дошли, викаме, какво лапнаха гипса, нещо ни игра, те сега се разиграх. Не съм фотогеничен. Ето го, Ники! Обърни я! Маскирал. Бас! Бас! Виктория, кой е това, бе? Имаш това! Не, не, не! Един! Дани, Дани! Айде, пак! Браво! Ясно, бе! Да. Илийка, как ги въртиш тия? А, така. Обърни още, Салик. Да, напред, Дани, припяпет, Саша имаш. Дани, който избереш, един може. Бас!
Не да го лъжиш. Ясно. Ясно. Браво, Коки. Кой помага? Иначе. Назад. Назад. Браво, Боше. Давай, Василе. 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 Ние на месте. Вземай ли? Що гледаме, бе? Дани, пърля напред. Имаш или имаш и бедача? Добре. Добре, бе, браво. По-силно само ти. На Саша. Ето го в средата. Ето го в средата! Обърни още! Дани, отвътре, бе! Айде, повега!